За кампанията като бойно поле за изборите и следизборните конфигурации на фокус е съпредседателя на Продължаваме промяната Демократична България Асен Василев. Здравейте! Здравейте! Днес всички политически събеседници ги питам в началото едно и също. 10 дни сме вече в кампания. Как върви? Това, което ние виждаме, е, че нашите зали този път са по-пълни от предишната кампания. Това какво ви казва на вас? Това ни казва, че хората... Може да имате по-малки зали? Не. Защото това е същите маркетингов залите... трик. Не, същите са залите. Да изглежда са... голям калабълък. Не са по-малки. А да не се окаже обратната да, работа. Но това, което всъщност виждаме, е, че хората имат много въпроси. И въпросите са много истински. Въпросите са за това на къде ще върви България като цяло. И как можем да продължим пътя, който започна към Европа. Това според мен е въпрос, който е свързан с нещо сложно от типа на откриването на черните дупки и така нататък. Но извън шегата, понеже и аз имам наблюдение как върви кампанията, аз не мога да си представя по-кут старт, извинявайте за това, което нали, казвам, защото мисля, че на някой там втори, трети ден от кампанията беше инцидента с детето на Явор Божанков. Тук тая седмица беше случая с катастрофата, в която загина човек, катастрофата, в която Кирил Петков беше в охраняван автомобил. Видях, че той вече... Това... Определяте ли го като куд старт и вие? Не. Или защо как го разчитате това нещо? Това, защото това е поредица от инциденти. Това, което виждаме, че това се опитват някои политически партии да го... Как да кажа, да го използват, защото нямат какво да кажат на български, но от хората въобще не ги интересуват. Това, което ги интересува, виждате ли е, какво опит се случи за капитализиране техни... на това нещо? Това, хората ги интересува, какво се случи техните доходи. Кога и как ще оправим здравеопазването? Кога и как ще оправим образованието? Как България може да продължи така, че да станем пълноправен член на Европа и на Шенген, сухопътния, и на еврозоната? Видях обаче, че Кирил Петков е изговорил вече темата, че всъщност е охраняван заради заплаха към него от миналата година. Точно така. Има ли според вас нещо, което... Защото атаките са големи по тая тема. Разговаряхте ли с него? Има ли нещо, което ви притеснява? Има ли грешка в морален аспект? Не, защото има намеци от президента. Извинявайте, само за да довърша тази тема. Има намеци едва ли не от президента за скоростта, с която се кара и дали всъщност човек, който е вътре, конвоираният човек, реално е този, който казва натисни педала на гъста. Не. Да. Първо няма причина това да се случи, тъй като самата катастрофа става на входа на Варна около един час преди когато не е събитието. Но другото, което е важно в случая е, че Кирил ползва охрана по решение на междуведомствената група на НСО от миналата година. И не е само той, няколко човека имаше заплахи срещу тях. Денков ли беше другия? Не, не е Денков. Кои са? Не мога да ви кажа, това трябва да го кажат НСО, тъй като не е моя работа да оповестявам тази информация, няколко депутати. И второто, което е изключително важно, е на задната седалка седи човек и се вози. Така работи НСО. Аз, примерно, нямам НСО, тъй като няма заплаха за живота ми под никаква форма. Кажете ми, има ли проблем с морален казус в случая? Не. Под някаква форма за това? Защото има и такъв тип. НСО навъртат няколко милиона километра всяка година. Това не е първият инцидент. За съжаление, не вярвам да бъде и последния. Изказахме съболезнование на близките на починалия човек. За един ден спряхме кампанията, за да може все пак да се отчете това е човешки живот. Но знаете, ако погледнем инцидентите последните 10 години, нито подбират партиен цвят, нито подбират как точно се случват. Има много инциденти, които се случвали и това е нормално, защото самото НСО, количеството километри, които навърта всяка година, са наистина в милионите. Политическата употреба на тия инциденти обаче е жестока. Сега, кажете ми, защо решихте да свикате извънредно заседание на парламента във вторник? Питам ви, защото и това е извънредно заседание за пенсиите. Питам ви, защото опонентите ви казват, че си правите чист пиар. Ние въобще нямаше да повдигаме въпроса, ако правителството не беше решило 3 дни
да обяснява как пенсиите трябва да се вдигнат с 10%, а не с заложените 11% в бюджета. Но управителният съвет на НОИ казва, че те ще бъдат вдигнати с 11%. Тоест, управителният съвет на НОИ, както го казва сега, след две седмици може да реши да каже нещо различно. Тоест сега какво ще правите във вторник? Ще вземем решение на парламента, което да задължи правителство да увеличи пенсиите точно с толкова, колкото пише в бюджета с 11%. А това, че е гласувано все пак от този управителен съвет на НОИ, не означава ли, че е взето решение? От управителния съвет, който може да бъде свикан следващата седмица и да го промени. Тоест, вие все още се притеснявате, че това може да бъде направено, така ли? И това, което ние виждаме, е, че много бързо започнаха да ни връщат модела на постната пица. Първо, започнаха да прекарват частна детска болница и да казват, няма се случи държавната. Вдигнаха се хората, спрях този процес. За сега. След това пробваха с пенсиите. В петък го обявиха. Няма реакция от правителството в петък. Няма реакция от правителството в събота. Няма реакция от правителството в неделя. В неделя вечерта ние реагирахме и изведнъж в 9:30 в неделя вечерта излиза Деница Сачева, която да каже на служебния министър на труда и социалната политика, какво той да направи. Тоест, вие реално се притеснявате, че може да бъде 10% това другото, увеличение? Което започва в момента... И не е пиар трик. Не, другото, което започва в момента да подготвя, че ще да има увеличение на цената на ток. Защо? Имаше решение на кабинета Денков. Всички гласуваха за него. Това решение осигуряваш 780 милиона да влязат в фонд сигурност на енергийната система, като част от поемането на дълговете на топлофикация от централното правителство. Едно от първите неща, които служебният кабинет направи, е да отмени това решение и сега да каже, ама те парите ги няма. Ама разбира се, че ги няма, като отменихте решението. И вместо да се вземат парите, които са готови да се изкупят дълговете на топлофикация, да се оздравят енергийните дружества и да се захрани фонда за сигурност на енергийната система, сега се подготвя вдигане на цената на тока за хората. Връщам ви една стъпка назад. Кажете ми само за пенсиите. Казвате там, че ГЕРБ искали да откраднат 100 милиона от пенсионерите. Това е много силно обвинение. Защо го казвате? Защото в бюджета има 100 милиона предвидени за 11%, да не са 10-11% да е увеличението. И това, което видяхме, е опита увеличение да бъде 10%, а тези 100 милиона не се казва къде ще отидат. И вие смятате, че ще ги сложат в джоба ли? Ще ги насочат към приближени фирми, както беше стария модел. Те казват, знаете, пък, че стария... вие увеличавате пенсии с заеми. Не. Като финансов това, министр. Което се видя много ясно. И това е много важно хората да го чуят. И утре, между другото, всичките данни ги вадим, защото ми писна да лъжат по този въпрос. Брутен вътрешен продукт е колко ни е богата държавата. Мерната единица за дългове, която се ползва в Европа, маастрихтските критерии, е дълг към брутен вътрешен продукт. Когато ГЕРБ излизат от властта, съотношението е 24,6%, почти 25%. Когато ние излязохме от властта, съотношението е 23%. Дълга към БВП е паднал. Това го казвате по повод това го казвам по повод твърденията, че се вземали дългове за пенсии. Напротив, нашето дългово бреме като държава е паднало като процент от БВП. Борисов казва, че сте оставили много... празна и хазната. Да, и след това, след две седмици, служебната министърка ги намери въпросните милиарди, че един милиард отгоре намери. Защото всеки месец се плащат пенсии, заплати, пада салдото. След това влизат на 14 число ДДС, на 25 до 30 число влизат другите данъци и затова винаги се замерва на края на месеца салдото. И края на април сме над 10 милиарда салдо в хазната. Казва също, че Борисов, че няма от как да станете министър на финансите без тяхната подкрепа. И вие ли сте причината всъщност, вие да сте финансов министър? Не. И това е част от тези истории, които се опитват да кажат как те карали колата. Колата я карахме ние. Колата я карахме. Тя академик... колата криво се движеше. Ами колата може да се движи криво, но се движи към Европа. Академик Денко беше премиер, аз бях финансов министър, ГЕРБ следваха нашата европейска финансова и икономическа политика, което означава вдигане на доходите, вдигане на пенсиите, честно разпределение на средствата на цялата територия на страната. Това, което направихме с общинската програма, всяка община да има право на средства.
а не да трябва да се моли на премиера или на финансовия министър. И това, което Борисов каза преди няколко дни в Кърджали, нашите кметове ще са добре, а другите кметове кучетата ги яли. Прокарахте... Тази политика на постната пица я сменихме и накарахме ГЕРБ последните 9 месеца да гласуват два бюджета с европейска политика. Според вас разбраха ли ви хората? Социологията дава победа на ГЕРБ. Хората усетиха, че България дръпна напред последните няколко години като доходи. Въпреки инфлацията. Дали това за тях е по-важно? От това, че примерно те са се обидили за това, че ние сложихме кабинет и позволихме на ГЕРБ да го подкрепи. Това ще го видим на изборите. Вие... Истината е, че всеки Божи ден това беше една битка. И колкото за хората беше трудно. Всеки ден да им казват, ама те там вашите, нали, Бойко и Пеевски ги хванаха. Не ни хванаха. И това се видя накрая. Те гласуваха нашата законодателна. Тук не ви хванаха. Еми, това е което се говореше по телевизиите, как сме изпрали Бойко и Пеевски. Ма някой мисли, че Бойко и Пеевски са добри. Никой не е изпран. За съжаление, ние се отцапахме. Не, че те се изпраха. Това ли е извода, който правите? Това е извода, който се вижда и в социологията. Тоест, но... вие карате колата, но вие се цапате. Точно така. Защото всеки ден, за да прокараме едно просто решение, като това за общините, или за да прокараме едно решение, като това, че да има безплатни учебници до 12-ти клас, или да прокараме едно решение да има 50% увеличение на помощите при бременност и раждане. Когато... Знаете ли какви битки бяха в парламента, защото те не били насочени към ние определени хора, а били за всички. Ежедневно. Но докато сме на темата, с тая метафора за колите и за магистралите, Костадин Ангелов от ГЕРБ пита вас, и тук съм си го извадила, къде са онези 1,3 милиарда лева, които ГЕРБ са оставили за Хемус. Казват, че всъщност, че само е оскъпена магистралата, а всичко, което сте обещали, не се е случило. В момента се строят първи, втори, трети лот, след като от не година и половина да им се оправят документите, да има разрешение за строеж и отчуждения. Четвърти, пети, шести лот са в процес на отчуждаване на терени. Тоест там няма как да влезе багер, защото терените още са частни. Седми, осми лот, знаете ли на какво са? На ОВОС. Още няма трасе, а има дадени пари за озеленяване. Аванси. Тоест, какво го наричате това? Спекула? Това, което го наричаме, че проблема с строежа на Хемус не е в средствата. Пари има. И това се видя. Оскъпи ли се обаче? Това е изчакване. То няма изчакване. Как ще строите мост, без да имате проект? Документацията. Проект нямате. Нямаше гаранция за пътя. Автомагистрали бяха сключили договори с фирмите, които реално строяха за доставка на труд, материали и техника. Това, което Андрей Цеков направи, е тези фирми ги хвана, подписаха договори, че поемат 7-годишна гаранция за пътя и 12-годишна гаранция за съоръженията. Иначе те ги строяха без гаранция. А на въпроса къде са онези 1,3 милиарда лева, вие как отговаряте? Тези 1,3 милиарда лева се ползват за строежа на автомагистрала Хемус в момента. Тоест не липсват? Не липсват, разбира се. Как ще липсват? Вие как си представите, че могат да липсват пари от държавния бюджет? Всяка една стотинка от държавния бюджет се разходва с акт на Министерски съвет публично. Виждаме как се развиха отношенията ви. Виждаме горе-долу и как ще изглежда след изборната конфигурация. Не съм сигурен, че я виждате след изборната конфигурация. Вие какво виждате? Ми това, което аз виждам, това, което аз знам, всъщност, е, знам какви са плановете на Борисов и Пеевски. Откъде знаете? От тях самите. И какви са те? Плановете са Борисов да бъде пенсиониран като президент, а Пеевски да стане министър-председател на страната. Кой ви го каза от двамата? Пеевски. Това са техните планове. Това е което те се опитват да направят. А каза ви го сега в кампанията? Не, кога не, не, ви не, го не. Каза? Това беше ясно още март месец. А но това в личен разговор ли ви беше казано от него? В личен разговор, като кабинета вече се разпадаше и беше ясно, че отиваме на избори. И как ви го каза? Това звучи като какво? Като заплаха, като мечта, като какво? Това на мен ми звучи. Как дойде този разговор между вас двамата? Ми, това, което той се опитваше да каже, да ни склони да работиме с тях, защото те иначе ще ли да си работят двамата по този начин. И аз прав текст ли беше абсолютно казано прав това текст? Нещо? Имаше ли свидетели на това? Абсолютно прав текст. И това, което аз им казах, свидетели на разговор? Пробвайте се. Само българския народ ще ви изгони с камъни.
Извинявайте, прекъснах ви. Да, точно така. Плановете са и това, което хората трябва да разберат, че в момента се готви масирана промяна на начина, по който България ще бъде управлявана. И тази масирана промяна си я подготвят ГЕРБ и ДПС. Вече са си взели голямата част от телевизионния ефир. Службите как? Са при тях. Как? Наколко от вашите колеги им говорят в слушалките на база на това, че пиарите от ГЕРБ се обаждат на телевизии? Това е вечната спекула за говоренето в слушалките. Не е спекула. Абсолютно се вижда. И защото тя е много вижда. Удобна теза. Но със слушалките. Дайте да продължим нататък. Дайте да продължим нататък. С вас. Не, просто имали... защото това е много принципен Хайде въпрос. Хайде да ви попитам. Може ли аз да ви питам въпрос? Мене ли? Да. Като водещ ли ме питате? Като политик? Като човек ви питам. Ми аз съм в ролята на водещ на предаване и автор, но питайте ме. Човек съм. Някога съм било ли ви е страх, че ще се загубите работата? Аз съм я на губила базата, многократно, на да базата на това, как говорите с политици в това студио. Аз съм си губила работата на базата а на... А било ли ви е страх? Не, страх не ме е било. Но сте очаквали, че може да я загубите. Просто, как да ви кажа, журналистиката е трудна професия, като всяка, може би, професия в България. Тя носи своите рискове. И аз съм свикнала на тоя, на тази... думата, може би, ще прозвучи грубо, но съм свикнала на тази игра. И ако искаш да си журналист, трябва да си журналист. А трябва ли тази игра въобще да съществува? Тя е такава. Тя не е такава само тук. Тя е такава по цял свят. Не съм сигурен. Въпросът е да имаш, да знаеш журналист ли си, пиар ли си, морални устои да имаш. Но не съм аз разговора. Така. Не съм аз темата. А защо ме питате това нещо? Ами, защото това, което много често виждаме... И вървим че... към финал. Да, това, което много често виждаме, е, че всъщност, когато се играе по правилата, когато се играе европейски, когато не оказваш натиск, а другата страна кара през просото, купува гласове, оказва натиск, казва на хората, че ако не гласуват, ще се загубят работата. Казва на хората, че ако не ги обслужат, ще загубят работата. Какво се случва изведнъж тогава? Цялата страна, всичко, което се коментира в телевизионен ефир, всичко, което се говори, се измества в посока. И това какво, какво да ви казва на вас? Да подпомогне налагането на един режим, който хората не го искат, но той изкуствено се поддържа, защото има всички тези ресурси. И ако седнат българите на маса... И това е финала, моля да, ви. И си говорят с другите хора. Имаме ли честни съдилища? Нямаме. Имаме ли качествени болници? В общия случай нямаме. Финално имаме изречение. Ли добри училища? Нямаме. Има мнозинство на масата, че нещата не вървят добре. Това мнозинство обаче не излиза на урните по една проста причина. Всеки ден, всяка предизборна кампания, от телевизора се говори, че няма смисъл да се гласува. Ако нямаше смисъл да се гласува, нямаше някои политически партии да купуват гласове. Това е финала на, наистина на разговора. Трябва да ви прекъсна. Няколко пъти ви помолих да вървите към финал. Така че успех на кампанията ви, както пожелавам днес на всеки един от политическите гости. Продължаваме напред.